reviews, watch your dues, political views, you pop the news, the oh my god, a shape for day, you off the tip with every man. Офлайн и онлайн. За това ще си говорим сега с Георги Дучев, който ще ни разказва за Печакча и кой участва в Печакча в България. Добро утро, добре дошли. Добро утро, здравейте. В разговора ще се включи нашия модератор за изобразително изкуство Филип Зидаров, а след това пък ще ни разхожда виртуално из два световни музея. Добро утро. Здравейте. Ами може ли само, извинявам, преди Печакча, ще ми стана интересно, Георги преди малко каза, за този стил, в който свират кореспондент, сега е някакъв много хит. Електросуинг, да. В момента е голям хит в София. Тя вълната се носи така от щатите няколко години. Така че това е една доста интересна група, която определено е добър избор за София като концерт, да. Точно сега, много хубаво. Печакча, най-голямата социална мрежа, която не желая да ползва интернет. Това са срещи на архитекти, дизайнери, артисти, които представят своите визии. Визии за какво? Звучи странно. Печакча, думата е доста странна, но тя има така, всъщност на японски означава лавче. Когато говорим за печакча, за да бъде по-лесно онлайн, офлайн, нали, в един момент става объркване, какво е това. Представете си, че Печакча е еднодневен фестивал, по-точно за една вечер, на който се събират, както е в нашия случай в София, между 300 и 400 човека и 10-12 презентатори дефилират на сцената. Това са архитекти, художници, дизайнери, хора от различни сфери на изкуството, които се занимават с това да създават неща и да измислят идеи така, по интересен начин да комуникират с аудиторията. Много позитивно събитие. И всъщност произхода от Япония, както всъщност думата японска, самото събитие също произлиза от Япония. 2003 година двама архитекти, Астрид Клайн и Марк Дайтъм, започват да събират свои колеги, като идеята е в една вечер всеки да представи свои проекти, идеи и така нататък. Оказало се обаче, че дадеш ли микрофона в ръцете на архитекта, трудно можеш да му го вземеш. И затова те измислят един регламент, който се състои в това. Всяка презентация се състои от 20 слайда, 20 изображения, като всяко изображение се появява на екрана за 20 секунди. И това е регламента. Съответно минават 6 минути и 40 секунди и сядаш на място, идва следващия. Който говорил, говорил. Който говорил, говорил, каквото си успял да кажеш. Да. Виждаме кадри от една Печакча събиране. Кога беше? Това е последната среща в София Лайф Клуб, която мина на 30 март. Много интересно се проведе, хубаво място и така много интересни бяха самите презентатори, лектори или то всъщност на български. Нямаме точна дума, с която да опишем хората, които са на сцената, перформери или как може да се каже. Но в общи линии всичко се свежда до това. Ние търсим хора, които имат ярки идеи, хора, които правят интересни неща. Съответно, тези неща те ги споделят с хората, които са в залата. И така се получава едно доста вълнуващо и мотивиращо събитие за всеки. И хора, които... Да, кажи, после ще... Да включи в разговора Филип Зидаров, защото той с голямо любопитство наблюдава кадрите. Ами с любопитство аз се замислих за следното. Тези нови комуникации до голяма степен направиха така, че човек да излиза от собствената си същност, от тялото си. Той може да бъде едновременно на много места. Нещо, което до сега дори в научната фантастика беше слабо засегнато. И виждам, че това е някакво превключване на някакъв нов тип взаимоотношение между всички хора едновременно в света. Даже аз съдя и по собствения си дом, където се водят епични битки за достъп до Фейсбук и Твитър между жена ми и дъщеря ми. Като че ли това е част от някаква нова ситуация, в която човек може да бъде едновременно на много места. Именно за това да не пропусне, мисля, че на момента не го казахме, че всъщност това, тази нощ, Печакча Найт или нощ, Печакча или вечер в България, е част от една поредица, която всъщност... Да, това е всъщност една глобална мрежа от такива вечери, които вече се провеждат регулярно, редовно в над 400 града по света. И когато има някаква кауза, както беше тази събота за възстановяването на Япония и прочее, тази мрежа се задейства и започва да прави едно глобално събитие, 24-часови маратони. Миналата година имаше такова събитие за Хаити, по време на което, освен
изкуството вече реално се събират суми и се прави нещо съществено. Нали, което... В случая идеята да се помогне на японците. До този момент срещате се именно в желание да се избегне онлайн комуникацията, хора да се срещнат на живо, но 24-часов онлайн маратон, защото няма как по света. Да се това са реални събития. Значи говорим за 100 събития в различни точки на света, които се излъчват онлайн в ефир. Тоест през интернет, Ustream се казва сайта, през който всъщност се получава едно непрекъснато предаване. Само че в момент съвпадат ли като време понякога събитията в различни точки? Да, някой път случва се да има... Незадължително се случва. Да, то е интересно, защото те са в различни часови зони и се случва в един момент се провеждат 3-4 събития, да кажем в Нова Зеландия, в Япония, те са горе-долу един часови пояс. Навсякъде има по 100, 200, 500 човека, вървят презентации, това се излъчва в мрежата и се получава така много интересно, защото се ангажира вниманието и ти можеш, ако не ти харесва в Япония, да превключиш в София, в Нова Зеландия, да. Но всъщност наричат печакче... наричат печакче алтернатива на онлайн мрежите, защото това са преди всичко живи срещи. Когато говорим за интернет, важното е да се уточни, че това са живи срещи на творци. Така че това е всъщност. А колко българи се включиха в акцията? Ами ние организираме, първата беше организирана 29 януари 2009 година. Това са 2.5 години. Имаме до сега 7 издания. Всяко издание между 11 и 13 презентатори и между 300 и 400 участници. А сега в 24-часовия маратон в благотворителна Значи ние нямахме цел... сега събитие на... в събота. Ние просто подкрепихме събитието като част всъщност и от приходите, които бяха на 30 март, отиват за тази кауза. И всъщност популяризирахме нещата, така че ние нямахме сега среща. Нашата мина по-рано на 30 март, следващата на 9 юни съответно. Добре, това беше много любопитно. Ако ни позволите, ще надничаме във вашите срещи. Заповядайте. 9 юни ли беше? 9 юни, да. Заедно с София Дизайн Уик ще се проведе. А, ако искате, останете тук в нашото студио. Ще пътешестваме виртуално и сме...